Клиентът ни SoftConnect е концесионер на летище София. Свързаха се с нас, за да предложим решение за управление и организация на договорите и свързаните с тях документи. В процеса на разговорите се установи, че те имат нужда да проследяват бюджетите на компанията и по отдели и одобрението на тези разходи. Нашето решение беше да имплементираме заявки за разход в системата, които да се одобряват на различни нива, да има интеграция с системата им за бюджетиране, която автоматично да подава информация за определените бюджети, и голямото предизвикателство – одобрението на различни нива в зависимост от структурата на компанията, с която ние се справихме успешно. Резултатът за клиента беше, че намали значително времето за управление и организиране на заявките за разход.